Ты подвези. Какво искаш да кажа? Нищо! Просто кажи нещо! Какво? Ми, кажи нещо! Кажи ми какво? Пита ми някакъв въпрос. Ами не знам какъв. Просто давай някакъв. Просто ме попитай въпрос. Как си? Не съм много добре днес. Виж какъв си ми сумирен гес. Какво? Нищо. Ти снимаш? Да. Защо? Ми ти ми каза. А. Така, да започваме на нов. Това е моят компютър. Искаш ли една малка вода? А? Здрасти! Как си? Добре съм. Добре? Добре съм. А ти как си? Ами, добре съм и аз. Аз съм Мадона. Аз съм ръмежаща Мадона. Много съм готина, нали? Да. Колко? Много. Кажи колко? Много казах. Много, точно така, много. Мисля, защо ми снимаш? Това да не е Music Idol. Ами не. Не, извинете, това да не е Music Idol. Не, не. Тогава, защо ми снимаш? Моля ти си спри да снимаш. Ми ти ме накара. Не, не, доста навече. Разбираш ли? Разбираш ли? Не. Спри. Не. Спри, бе. Спри. Спри, бе.